Прокопаването на тунели е една от най-сложните задачи, пред която се изправят строителите, а прокопаването на метролинии и изграждането на метростанции, особено в оживен градски център, си е, меко казано, тежка задача. Разбира се, в наши дни строителните технологии доста са напреднали и строителите и инженерите са успели да решат част от проблемите, с които са се сблъсквали първите строители на подземни железници. Днес ще разгледаме всички методи, използвани при строителството на Софийското метро. Преди да започне строителството обаче, трябва да бъде изготвен проект. Това може да отнеме и години, тъй като за да бъде одобрен един проект, той минава редица обсъждания и бива съгласуван с множество институции. Но да се върнем на строителството и по-точно на методите за изграждане на тунели. Тези методи могат да бъдат разделени на няколко основни групи. Откритите способи са един от най-популярните и предпочитани методи за изграждане на метролинии в слабо застроени територии. Най-добрият пример в това отношение е така нареченият западен радиус. Трасето е изцяло изградено по открит способ, като на някои места е използвано и укрепване на изкопа. Най-простичко, откритият способ се състои в създаване на изкоп, наречен котлован. Той може да бъде укрепен или с откоси, в зависимост от условията на строителството. Методът с откоси е приложим в места с достатъчна територия и по-стабилни почви, а там, където условията не позволяват да се използват откоси, се използва укрепване. То може да бъде направено от заливни стоманобетонни пилоти, стоманени гради с дъщена обшивка или така нареченото укрепване тип берлинска стена, или с шлицови стени, като в някои случаи шлицовите стени биват използвани и като стени на тунелната конструкция. Също така, често се използва и така нареченото шпунтово укрепване, което представлява последователно забиване на стоманени профили с U-образна форма в земята, като по този начин се образува защитна стена. След като изкопните дейности достигнат дъното, се бетонира дънната плоча, изграждат се покривната конструкция и се възстановява територията над тях. По този начин, например, е изградена метростанция Младост 3. Територията, на която станцията е изграждана, е била просто едно поле, а геоложките условия са позволявали да се използва стандартния открит способ с откоси. Така, в последствие след завършването на станцията е изградена и част от булевард Андрей Ляпчев, който в бъдеще ще се свърже с булевард Копенхаген, а над метростанцията ще се разположи обръщателното колело на трамвайна линия 23. На някои места, както споменах, се използва и укрепване на изкопа. Така, при метростанция Вардар е използвано укрепване с стоманени профили и дъщена обшивка, а при метростанция Жолио-Кюри е използвано укрепване чрез пилоти. Това укрепване представлява изграждане на монолитни стоманобетонни пилоти, които в зависимост от условията могат да бъдат разположени на разстояние един от друг или да са слепени заедно. Според дълбочината на изкопите се използват различни видове допълнително укрепване, чрез анкери забити в пилотите или чрез стоманени разпънки. Най-използвано в София обаче е укрепването на изкопа чрез шлицови стени. За да се изградят шлицовите стени е нужна специална механизирана техника. Чрез специалното грайферно устройство на шлицовата машина се изкопават така наречените траншеи. Това са дълбоки кладенци с правоъгълно сечение с ширина от 60 до 80 см и дължина до 2,5 м. Траншеите могат да достигнат дълбочина до 30 метра, като в повечето случаи укрепващите стени се правят по-дълбоки от дъното на станцията. Така, на етапи по 2,5 м се изгражда стената, която укрепва изкопа. Нещо подобно е и така наречения милански или топ-даун метод. Съществената разлика обаче е в изграждането и на покривната плоча на станцията заедно с стените. На практика по този начин конструкцията на станцията е почти напълно изградена още преди да бъде изкопана земната маса под нея. Тези методи се прилагат в места, където станциите и тунелите се разполагат под натоварени пътни артерии или ключови за града пространства. Така, по този начин бяха изградени повечето станции по третата линия, като НДК, Патриарх Евтимий, Медицински университет и други. Идеята е, че при вече изградена конструкция, т.е. стени и покрив, почвата може да се разработва под защитата на вече готовите конструкции. Последователността при тези методи е следната. Първо се изграждат шлицовите стени, а след това се създава покрива на станцията.
В него или в страничен допълнително изграден ръкав се оставя пространство, през което да може да влиза и излиза земекопната техника. Така, територията над метростанцията се възстановява частично, за да може движението на автомобилите да се възобнови, а багерите и екскаваторите копаят под вече изградената покривна плоча. Този тип станции имат и няколко нива, като например метростанция Бизнес парк, която има 3 подземни нива, 2 от които са паркинг. В този случай при всяко ниво се остава шахта в плочата на съответното ниво, за да може да се изкопае земната маса до дъното на тунела. По този метод, например, се изграждат повечето подземни етажи на небостъргачите. И така, вървейки последователно от най-лесния към най-сложния метод, неусетно стигнахме и така наречените тунелни или подземни методи. И да, макар и те да са най-сложни като изпълнение, всичко зависи от условията, в които се копае. Ако условията са лоши, дори и методите, за които разказах до тук, стават трудни. Но нека се върнем на тунелните методи. Разликата им спрямо останалите е, че при тях тунелната конструкция се изгражда изцяло под земята, без да се копае на повърхността. Тук вариантите, които се прилагат в софийското метро, са два. Така нареченият нов австрийски тунелен метод и щитовият метод с използване на тунелопробивна машина с противоналягане в забоя. Звучи сложно и на практика не е по-лесно, отколкото звучи. Новият австрийски метод, който се използва не само за прокопаване на метрополитени, е един от най-добрите от гледна точка на нарушаване на градската среда. Ако примерно имате 2 метростанции, заради които сте спрели частично движението по даден булевард и не искате да спирате допълнително движението и да го усложнявате, то новият австрийски метод е точното решение за вас. Неговата същност се състои в това, че вместо да се използва временно укрепване на земната маса при строителство, самата земна маса да се превърне в носещ елемент на тунелната конструкция. Това става чрез деформируем крепеж и следене на деформациите на бъдещата тунелна конструкция, докато се изгражда обратния свод на тунела. След като той бъде изграден и деформациите отихнат, може да се премине към изпълнение на тунелната конструкция. За целта, върху стените на бъдещия тунел се поставя армировъчна мрежа и хидроизолация, а върху тях се полага пръскан бетон, или наречен още торкрет. При някои тунели, след изпълнение на носещата конструкция и хидроизолацията, се изгражда и бетонна вътрешна облицовка, посредством преместваем кофраж на релси. Разбира се, и този метод има своите разновидности. Една от тях е чрез така наречените изпреварващи галерии. При тях първо се разработват 2 галерии от двете страни на тунела, а след това на етапи се разработва почвата между тях и обратния свод. Тази разновидност на новия австрийски метод се прилага в тунели с по-голямо напречно сечение, като например метростанция Сердика 2. Ще спомена единствено, че тя е един от тунелите с най-голямо напречно сечение, изграждани по този метод в Европа. Самата станция и нейната история са достойни за отделен епизод на поредицата. Друг тунелен метод е щитовият. За него обаче е нужна специална техника – тунелен щит. Това е изобретение на близо 200 години, което днес е еволюирало до толкова, че тунелът се прокопава почти без човешка намеса. Това е и най-безопасният метод, тъй като щитът в повечето случаи използва противоналягане и рискът за сградите над строящия се тунел е минимален. Тунелопробивният механизиран щит е доста сложна машина. Някои дори го определят като завод под земята. Съвсем накратко той представлява следното. В предната си част той има въртяща се глава с резци, наречена на професионален език планшайба. В нея има пролуки с канали, чрез които земната маса достига до огромен тирбушон, който извежда изкопаната почва до транспортната лента за извозване на почвата извън тунела. Самата режеща глава е монтирана на стоманена тръба, дълга около 10 метра, в краят на която са разположени хидравлични крикове. Чрез тях машината се отблъсква напред, а след като изкопае нужните метри, криковете се прибират последователно, а на тяхно място се монтира пръстен от бетонни сегменти. Всеки пръстен е съставен от 7 сегмента, всеки от които има точно определено място при изграждането на пръстена. Последен се поставя така нареченият ключов елемент, чрез който се затваря пръстена. Така, на ходове машината се отблъсква и копае напред, като пред нея няма нищо, а след нея остава напълно готов тунел. Именно затова и професор Братоев нарича машината завод под земята. Разбира се, условията в света са различни и съответно машините са различни. Различен е и техният диаметър. Има машини с диаметър от 3 метра и има машини с диаметър от 20 метра. Нашето метро е строено до тук с 3 такива машини, 2 от които бяха с диаметър от 10 метра. Това са машините София и Витоша, които прокопаха централните участъци от 2 и 3 метро диаметър.
Участъкът от станция Сердика до стадион Васил Левски пък е прокопан с машина с диаметър 6 метра, тъй като там тунелите са за еднопътно движение на влаковете. И така, опитах се съвсем накратко да ви разкажа как се строи метрото. Всяко подземно съоръжение е трудно за изграждане. Но когато говорим за няколко километров тунел или метростанция под оживен булевард, става още по-трудно. И да, за нас обикновените граждани строителството на метрото е неудобство. Затворени булеварди, улици, утежнен трафик. Но смятам, че всеки от нас трябва да се въоръжи с търпение, докато се копае поредната порция тунели. Защото всички виждаме ефектът от метрото.